Кир Шофьор, който убива Иван Седмаков в Бузов град, заедно с негови приятели са пили топло шоколад. Пиян и другиран шофьор го помита, след което избяга от ПТП-то, прибира се вкъщи да си попие и казва, че е ударил конт. Намира го МВР с над 2,12 промила алкохол, пусна се 24 часа срещу 2000 лева гаранция, майката погреба детето си в двора си, една година ми отне Теодора Седмакова да може да събере сили и да излезе да се бори за правото на детето си. Утре се събираме в 8:30 в Стара Загора. В петъка, в 8:30 на Алапин и Витушка, затваряме от 8:30 булеварда в знак на памет на Стефан Идакиев, който беше убит от джигитка на пътя, която също си е вкъщи на топло, защото тя има права за разлика от сна. Това е което мога да кажа. От тук ще отидем до Министерство на правосъдието, за да потърсим сметка на министъра, който октомври месец ни излъга и който казва на родители на убити деца, че няма как да отнемеш шофьорската книжка на убийците. На Явор и Яни мисля, че са тук родителите. Техният убиец също продължава да е със шофьорски книжки и много съжалява. Само че съжаляването на пияни, дубирани и чигити на пътя, които излизат и казват, съжалявам, повече няма да се кача, не връща нашата деца от гроба. И ако всичките тези родители сме се събрали тук, е за да може всяко едно българско дете да се прибере вкъщи живо и здраво. Искам само последно да кажа отношението за кой е към нас. На 1 септември бяхме при Народното събрание за закупуване на новата теча. За да не минат и пред, където взимаме се на властта, където бяхме ние, казаха през задния вход. Тогава Пети каза пред медиите, не знам дали е излъчено, че по това отношение на политици, на институции, на общество продължава, е въпрос на време до следващото убито дете. Това беше на 1 септември. На 2 септември убиха Филип. Ние тогава не познавахме за мога да ви кажа, да ви гарантирам, че преживяваме всяка смърт. Защото това са смърти, които ако бяха взети мерки през годините, след смъртта на моите близки, техните деца щяха да са живи. А ние знаем, че ще продължи това. Всяка година, за 22 година, ако не бъркам за 48 убити деца, повечето дори не чувате, защото ако не са в София, голяма част от случаите остават неизвестни. Имаше един брутален случай във Враца от миналата година, в която момиче на 18 години, красиво като картинка, се моли, има запис, който иска мога да го чуя, на всяко да го има в интернет. Се моли на шофьора да спре, моли се, Господи, искам да се приоръжи жива и здрава. На песента се казва гонка, чалка песен се казва гонка, че съответния текст. Човека не спира на 18 години. Приятелка на момичето, което след малко ще бъде убито, снима. Тоест, тия разговори ги има записани в интернет. Няколко часа това момиче Гергана, мисля, че се казва, е в Моргата. Разбирате ли какво? Хората дори не чуват за тези неща. Извън София убили се някои цяло чудо. Ако родители се не са една идея по-активни, дори не се разбира.